Боже, боже! Да. Те ще трябва да свършат работа. Нещо забравям обаче, 100% нещо забравям. Въпросът е какво забравям. Сетих се, какво съм забрал. Забрах си стойката. Новите смарт тахографи. Иска да изтегля данните на картите, ама като отида в Холандия. И лъжичката съм се забрал. Най-вероятно. Да. Пах, лайк. Сега спра на някой шел да се взема кафе и лъжички. Добър ден, добър ден!
Спасме ние. Така, оказа се, че съм забрал тук една стойка, както ви казах. Ама няма значение. Хора търся гъби. Ама няма гъби. Че тя падна. Те, ще пътуваме с този дръгел. Натоварих каси. Тук нещо изпуща въздухите. Той основи маркучила да го ела. Силно не е закачен както трябва, ама сега няма да се занимавам. Тей, сейфови натварихме от Казанлък за Париж. За джупарли. Разканията. Там ми няма капачката, ама ще караме без капачка. Няма време за изгъзици. Сканията е S. Не съм си слагал още завивките, защото тъй сутрин го взимах. Я го спра малко той, че то тук мирише на Гучи, Армани. Не се диша. Те, малко след че опеч съм. Тук по тези чукари. Изправях да видя дали има гъби, ама няма гъби. Няма да ядем гъби сега. Варим към Ботевград. Ботевград. Лека полека. Монцана. Видин. Калафат. Таман да видя този новия буферен паркинг. Още не съм го виждал. Айде, бабо, айде. Това между другото е една от първите скани в фирмата, защото гледам, че там няма такова. Няма порта за USB-то, те най-старите нямат. Тя е на 668 000 км. Скоро може да я видите в Mobile.bg. Ако не литне за Полша. Ейте, Констанска. Малката шипка. Малката шипка. Гласувахте ли, бе? Оня ден питах тъгнало моите авери. Всички питам, кой гласува за Бойко? И никой не е гласувал за Бойко, пак печели. Бах му майгана. Аз и да гласувам, пак ще гладувам. Се едно пускам Петрохана, какво става така? Добре, че съм лек. Лек като перце.
Казалък, Париж. Те ще кръстим клипа. Това соло видео, Казалък, Париж. Човека на портала вика му на кантара, аз се качвам и той вика, не бе, тя Франция е наша, бе, те са наши хора. Няма страшно. До дупка. Много змии, бах му майката си, 15 змии имаш тук на мачкане по пътя. Стана 30 градуса и ти издаваха. Те не са някакви малки, ами те такива червати, да има мама. И една катерица имаш. Змии и катерица. Тук някой си хвърлил бакуците, видяхте ли? Мамо, Сега ще излазим в Долни Богров. Там се качим на магистралата към Витиня. Днеска кой е четвъртък. Витиня би трябвало да е отворена. Те май събота неделя, петък и събота я затваряха за камиони и се минава при старата Витиня. Но те беше. Чай, че тук 50, бе. Друг, бе, друг. Друг ще нас снима някой камера, че ми писна плащам глоби тук. Плащам заплатите на тези капути и си купуват БМВ-та. Една ласка. Блещето и слънце. Камерици. Долно камерици. Много мухи, бе, бах му майката е мухите му. Ще ми друго вика. И тъй. Мисля да спирам да карам камиони.
Ще си отворя една сергия на бетака. Сега съм насадил краставици и домати. Живот и здраве като цъфнат. Елате да си купите мандарини от мене. И така. Път гъс да види. Или беше обратното, гъс път да види. Деба мамо, деба. Ей. Ке го дават пак някакви урагани, бури, путки, майни. Вчера в Търново паднали такива те градушка. Те нямат пари да купят противоградни ракети, те с лайнари, ама имат пари за БМВ-та, нали? Бах ти изродите мръсни. Ботевград 29, тук дали забранено за камиони? Моля се и шмуля от тук. Има ли знак? Че нямаше знак и бал съм ги газа. Като имат претенции да сложат знаци, ще ми ба майгене. Обаче ми се припика. Ей, тук може да я спра. Нищо, другия път. И пада ми батерията, майка му стара. Тук се продават овощни градини, веде, какви работи. Му си купим една овошка. И баш сега ли ще паднеш, бе, мама му стара? Бах ти дупки тя с тази витиня. Ба, там е една жестока дупка, мама му да е ба. А мога да отрепи човека, бе. Някой колега. Не е ба Бойковите магистрали или кой ги прави, си оставя ръцете тук. Не гледай какво става. Не гледай. Пах, майката. Се направо дупка до дупка. Yeah.
искам да забележите само ремонта на ремонта на ремонта. Ето. Сега какво става. Тук сега ще спрем естествено. Защото оттатъка са такива ями, че просто няма на къде. Чудесно. Копат си дупката ората, чешат се тук, ядат банички. Работата вари. Хвърчат, хвърчат. Джити. Добре. Его, ботен ряд. Тишчето. Според вас са необходими големи реформи и промени в БСП. Какви точно? Някой трябва да поеме политическата отговорност. Гледайте напред какъв е смъгял. Напред сигурно ще вървят градушки, порои, путки майни. Бъде му майката. Да ще видим. Социалисти, психопати, работи. Гледайте от дупките къде падна кабела, къде е за камерата на тахографа. Камера ли? Хуй ли? Не го знам какво си там. Да, че те са политически простили, ми са слушачи. Става лошо. Повдигаме се направо. Измамихме системата. И тъй. Да видим сега ще има ли градушки с размера на кур. Почва се. И те по радиото изплискаха ли ги? Средно 18-20 метра е града, дълбочина, точно с около до града. То сплува в лайна ли, в гора, в лайна ли, не можа да го разбера. Какви глупости говорят тези хора направо. Мутните черноморски води, които това не е Червено море или Средиземно, на 15 метра видимост да се мръщат, ние се радваме и на 5 метра видимост и за нас виждате един
Един голям брадат кур плува към вас и вика кц. По него виждате втори, трети и разбирате, че сте много курови станаха. Много интересно, странно. Гледаш анаконда. Защо? Ейч, какво става? Пътя ево, камо. Као е лайна и те по този радио само глупости прости. Изстреляли били 200 ракети против... Чуя. Какво сте използвали, бе? Путки майни, използвали сте. Брат ми колата потрошена от градушката, ползвате, ще ви па майката просто. На Шереметя автокъщите са капут. Вах ти наглити копелета. Сега ако мене не ме заплющи някой град, да не са кам, не знам, Иван Петров. Хайде да видим, стреляли сте ми хуя, ще ви па майка. Къв да е, няма псува ми повече. Имаме много места и ще са предимно краткотрайни, но интензивни. Проблема е, че пътя е кален и мокър и са хлъзга. Лъзгам се, бат Георги! Тук стана страшно, пичови. Мълнии падат, там падна една мълния и нещо се запали. Току-що мина пожарната. Тук изстреляха ракети, сега мога да кажа, че видях. Наистина изстреляха ракети, 4 ракети изстреляха от там. Обаче яки светкавици, мълни и там отсреща вече са ни видят дърветата. Я пожарната е... Дали му някой парче от ракетата падне върху мене? Те сега ще изстрелят сигурно още. Бах ти филма, аз направо. Ти също природа... Ти падна е там, бе, брат. Бах му майката, падна е там, бе, човек. По принцип, много обичах. Чакайте, че те сега падат и отляво и отдясно и отгоре, гледай какво става. Бахте филма. И там изпраска една мълния и се запали това преди малко. Тя пожарната затова отиде нататък. Майчите. Тук е нещо страшно, бе. Леги, стрелят ракетите, виждате ли? Ето и са ракети. Само че те се взривяват много ниско, бе. Мале. Този вятък ще обърне камиона, човек. Аз съм 8 тона. Добре, нали падала 2 пъти на едно и също място, тя падна пак там. Кой знае сега тия амбалажа от ракетите, къде ще падне в някой камион да му пресне джама. Оф! Сега е времето му. Ако да го мисля, то си има да става, ще става. Взема си шипна една ракия, маля па оттам какво идва, какво се случва.
Вой. Бре, те с ракети май помогнаха долу-горе, или? Как ви се строя на вас? Мале. Почна са. Падат тука някъде. Добре, за какво ги стреляхте тия ракети, бе, малумници? Или не сте оценили облак, а?